Се връщаме в студиото, за да разговаряме с нашия тази вечерешен гост. Един бивш футболист, ненастоящ модел, така най-общо мога да го представя. Иво Иванов. Иво, добре дошъл. Добре, заварям. Така, за мен удоволствие, надявам се зрителите да ни гостуваш. И за мен също. Все пак, така, доста медии вече ти обръщат внимание. Крайно време беше и ние да ти дадем така трибуна. В Пазарджик те познават вече доста хора, но пък малцина от тях знаят, че ти всъщност си бивш футболист. Да. Рано се отказва от футбола. Да кажем, преди да стигнеш до сделка или не и дупка в стената, каква е твоята история? Ти започна в отбора на Бековски при Начко Василев. Да, още като малък започнах в отбора на Начко. Доста добре така вървяхме, добри футболисти. Смисъл, биехме останалите отбори с много голям резултат от сорта на 10 на 0, 20 на 0. На републиканско ниво се представяхме така горе-долу добре. Но дойде един такъв етап, в който вече всеки тръгна да търси развитие на по-високо ниво, по София, Пловдив и така нататък, но за жалост не всички от нас успяха да продължат много нагоре, тъй като и се поразпадна нашия отбор. Аз започнах тук в Мирянци в отбора, Тракия, Пазарджик беше тогава. Добре се представихме, станахме първи тогава. И оттам нататък реших да пробвам аз в Пловдив, в Марица поиграх, но на един наш лагер подготовка, за съжаление, получих разтежение на двете колена, разтегнах коленни връзки и оттам вече прекъснах да се състезам, тъй като реших, че на тази възраст, след като почивката, която трябваше поне 6 месеца да пропусна да играя, няма смисъл да продължавам. В крайна сметка, оттам нататък ти реши да се развиш по един различен път от футбола и спорта. Да, съвсем случайно стана. Често ходим в София така на разходки по магазини и така нататък и реших да се отбия в агенцията на Визаж. И... така, между другото. Да, между другото стана. Нищо специално, така ли? Нищо специално, да. Реших да се отбия. Запознах се там с хората, менеджерите, които отговарят и съвсем скоро започнаха и първите ми участия. Снимки по списания беха в началото. А как стигна до това да попаднеш в предаването Сделка или не? Сделка или не беше доста дълъг пътя, тъй като първо беше дупка в стената. За дупка в стената кастинга беше доста голям. Имаше няколко нива, първо, второ, трето. Сред много модели, актьори, ходят доста на телевизионните кастинги. Първия път преминах, след това ми се обадиха втори път, бяхме останали доста по-малко хора, вече горе-долу ни беше обяснено това е концепцията на новото предаване, тъй като то не беше излъчвано и вече в крайна сметка третия път бе решено, нали, че аз вземам това място. Румен Луканов беше водещ на това предаване, както и голяма част от екипа, който е сделка или не също. И след снимките на дупка в стената, екипа явно се е събирал, говорил, мислил и един ден самия Румен ми се обади и каза така и така, Иво, решили сме да променим концепцията на предаването сделка или не, може ли да се срещнем? Видяхме се в София, разговаряхме, обясни ми за какво става дума, реших, че няма никакъв проблем с тази задача, която иска да справим и така започна предаването. Също ти там направи един цял сезон, нали така? Да, пълен сезон. Във връзка с това, че ти всъщност реално наследи Жасмина, да попитам нещо така, работата на асистент според теб не е ли едно така предимно женско занимание? Ами не, всяко едно предаване си има концепция. В случая 4 години вече изделка или не се върти по телевизионния ефир, от които 3 Жасмина и Нотариус Каменов бяха в ефир. Явно продуцентите на предаването са решили да има малка промяна и този път вместо с Жасмина се появих аз на нейно място, да зарадвам малко дамското присъствие на телевизора и в студиото. А пък вместо Нотариус Каменов беше Нотариус Иванова. Тя пък мъжкото присъствие да зарадва. Mm-hmm. Така, ако си представим, че мислиш другата страна на бариерата, така, каква сума би мислил, че може да спечелиш? Ами по време на предаванията, да ти кажа, доста съм наблюдавал, доста съм си мислил. Всеки казва, че
не са толкова важни парите, колкото толкова и така нататък, но съм на 100% убеден, че седнеш ли на стола да играеш, желаеш 100 000 лева и 25 000 мисля, че е една доста добра сума, която не е нито много, нито малко и би ме зарадвала, ако играя аз. За какво би ги похарчил 25 хиляди? Планове никога не си правя. За какво дойде? Автомобил с 25 000 лева бизнес не може да направиш, така че... Значи, срещна се точно преди година един интересен случай сега да ни разкажеш ти малко неща от кухнята. В предаването с Дело Кринен участва един наш, тогавашен наш футболист, Генчо Симеонов. Така феновете на футбол познават добре, голмайстор на Хебър през сезона 2008-2009, една много така странна и екзотична птица, която може би, за съжаление, вече не е в отбора, но той по това време спечели 50 000 лева. Така, според теб, много ли късмет имаше Генчо в воденето на тази игра специално или просто по интуиция ги взе? Малко и по интуиция, и по футболистите така обичаме и да рискуваме малко, но да, интуицията доста го водеше за спечелването на тези 50 000 лева. Той почерпи тогава екипа? Да, почерпи. Беше обещал и едни фанелки на Хебър, но още си ги чака на тях. Чакай да си ги, нали? Да. Не, той имаше така идея, и аз бях чул него да облече екипа там, но не знам какво се е получило. В крайна сметка, така, бате Генчо, както го знаем добре, бързо намери място на парите. И както и да е, той един път му каца пирето на рамото на човек. Да се върнем така пак към теб, даваш на участие с различни предмети. Кой ти е бил най-смешния? Сценаристите доста са ми изненадвали с доста интересни предмети. Един път носих една огромна бала с едно истинска, вързана, замъкната в студиото. Доста се смяха участниците и публиката. Също така съм носил лопати, всякакви вид инструменти, неща, които съм намирал по улицата и доста екзотични и еротични предмети, на които най-много се радват участниците. Някакви гафове имало ли е така свързани с тези предмети? Преди предаванията, тъй като снимаме на запис и имаме така една пауза, в която сме зад кадър и операторите много често обичаха да си играят с предметите през времето преди да започнем снимки и доста често щупваха нещо или пък когато беше храна изяждаха и се налагаше да половината от предмета да покажа в студиото и главно такива неща. Понякога, когато участват жени, изкушава ли те жена? Доста красиви жени са идвали при нас и доста се закачали с мен. По време на предаването става доста така... В самата концепция си е това. Откакто участваш там и още си на телевизионния екран, така усещаш едно по-специално отношение на жените? Да. Познавате ли, забелязват ли те? Доста е гледан. Рейтинга е много висок на предаването. Наистина, публиците често са ме спирали, разпитват за предаването.